Хамуков играе полуфинал на панамериканските игри. Там беше надвит от Маро Делгадо с 1-2 гласа. Арман Хакобян на вашите екрани. 27 годишен българин, национален шампион във всички възрастови групи. Дълго време не можеше да се бие за национален отбор заради липсата на български паспорт, който се позабави малко повече. От 1999 година живее Арман у нас, а от 2002 се занимава с бокс. Готви се в Ботев Пловдив при Валентин Поптолев, а самия Арман е треньор по бокс. През 2010 спечели своята категория на турнира Странджи и получи наградата за най-добър млад боксьор. Страхотен потенциал има Арман Хакобян. За жалост, той през годините не беше използван много пълноценно. Страшно можеше да помогне Арман в тази категория до 75 кг, където от много време цари една много сериозна дупка. Имаше възможност около месец и половина-два да се готви за този турнир. Арман Хакобян правеше спаринги в София заедно с Симеон Чалов, който спечели квота на предишната квалификация, и Хардослав Панталеев. Мик Баси, рефер на тази среща. Стискаме палци за Арман Хакобян. Пао Миранче в неговия ъгъл. Като раздвамата са почти равни, може би съвсем малко да е по-висок Ендри Пинто. Винаги е трудно срещу боксер на домакините, но Арман Хакобян със сигурност знае това и ще се хвърли. Това е неговият шанс, това е неговата възможност да продължи своя поход към Олимпийските игри в Рио. Двамата с прави гардове. Много мощно, много комбинативност притежава Арман Хакобян. Не се получи дясното круше на българина. Сега отново тръгна да атакува Арман. Стана въпрос вече колко е важно тук непрекъснато да натискаш, да вкарваш удари, нито за секунда да наставаш противника да диша. Опита да контрира Ендри Пинто. Той е много опасен с това ляво круше по Арман Хакобян, но и получи удар. Ляв прав на венецуелеца. Дясно круше, браво на Хакобян. След това и ляво круше. Ляво круше. Точен е българин. Още едно ляво круше в главата на Пинто. Минутка изтече от старта на матча. Търси цялото Арман Хакобян. Много опасно ляво круше на венецуелеца. Дясно круше вкара Пинто, веднага Хакобян му го върна. Търси удари ниско долу Ендри Пинто. Ляво круше. Продължава да пресира Арман Хакобян. Изобщо не му се отразява липсата на опит на големи първенства, но тук Ендри Пинто забива едно впечатляващо ляво круше. Дясно круше сега в главата на Арман Хакобян. Ляво круше, докато дават публиката. Трябва да внимава с главата Арман Хакобян. Няма да му прости рефера. Дясно, ляво круше. Браво на Арман Хакобян. Какъв матч! Какво ги показват тези фенове непрекъснато? Малко се увлича режисьора. Много точно дясно круше на Арман Хакобян. Натиска българина. Кръв по неговото лице. Дано не е нещо сериозно. Равностоен първи рунд. И двамата имаха своите моменти. Апъркът в тялото на Арман Хакобян. Ляв прав сега пласира Ендри Пинто. Дясно, ляво круше и още едно дясно круше. Трябва Арман сега да натисне тези заключителни секунди. Ляво круше. Забележка този път и към Пинто за навеждане на главата. Хакобян тръгва напред, получава дясно круше. О, какъв ляв прав главата на българина. Може завършек за Арман Хакобян в този рунд.
Равностойна част. Много равностойна. Такива рундове обикновено. Как си супер съм, казва Хакобян. Разкървен на носът му. Виктор Галона. Пинто му казва да използва повече дясната си ръка. Десен крос иска секунданта на Енри Пинто. И двамата вкараха чисти удари. Чак 10-8. Този се увлече втория съдия. Ще ме извинява, но най-добре е да стане от стола, да отида да се качи на една лодка и да се хвърли в морето. Не може да даваш такъв рунд 10-8. Ние продължаваме с втората част. Явно тук трябва Арман да играе за нокаут. Ясно е като бял ден. Много хубаво ляво круше. Ляв апъркът в тялото на Енри Пинто. Не трябва да си говорят двамата, затова предупреди рефера. Времето тече. Много точно дясно круше на Арман Хакобян. Ляво круше, вдигна ръкавицата си Пинто. Ляв апъркът, след което ляво круше. Никак лошо не играе Арман Хакобян. Дясно круше на Енри Пинто. Сега и ляво круше. Размяна на леви прави. Много е спокоен, хладнокровен венецуелецът. Дясно круше пласира Арман Хакобян. Какво ляво круше. Браво Хакобян. Още едно ляво круше. Прекрасно попадение на българия. Сега трябва да натисне. Давай Арман, минута и 20 апъркъти в тялото, в въжетата е. Енри Пинто успя да се отскубне при това с удар. Усмихва му се Арман Хакобян, ще го гони до край. Браво на Арман! Круше, апъркът в тялото. Дясно круше, ляв апъркът. Силен рунд за Арман Хакобян. Но това не трябва да го задоволява. Ляво круше, върна Пинто, дясно круше, ляв апъркът. Не се получи този път атаката на българина. Много точен ляв апъркът в тялото. – 30 секунди остават. Дясно круше на Арман Хакобян. Хайде де. Ляв апъркът. Точен Арман Хакобян. Енри Пинто вече показва признаци, че е наранен. Виждате, не е толкова активен. Започне с номерата да бави времето. Навежда се. Ляво круше. Браво на Арман Хакобян. Още нищо не е загубено. Дясно круше вкарва Енри Пинто. Този рун трябва да бъде за Хакобян. Макар че съм сигурен, че този съдия, който го пратих да се дави в морето, надали ще даде за българина. Ако ще и Енри Пинто да се добре с лазене до своя ъгъл. Тече носа на Арман Хакобян. Нищо сериозно отново. Много мъжки играе българина. Разнася се из целия ринг Енри Пинто във втората част. Особено във втората половина на рунда. Диша тежко венецуелеца. Получи някой друг удар Хакобян, но колко много вкара в тази част. Брутално ляво круше. Огъна се главата на Енри Пинто. В момента на истината, как ще бъдат точките? 10-9 за Пинто. И за тримата съдии без коментар.
Поне даващия се съдия даде 10 на 9 този път. Това е напредък. Дясно курше, браво на Арман Хакобян. Палмиранчев дава указания, но и той нищо не може да направи. Човека при тази ситуация вчера имах възможност да си говоря с него. И той се чувства безпомощен, когато се краде труда на неговите боксьори. Десен прав, ляв апъркът. 3-4 точни удара вкарва Хакобян. Пинто не прави нищо. Всяка секунда трябва да използва Хакобян. Тук беше точен венецуелеца. Отново навежда главата си за трети или четвърти път. Ендри Пинто. Дясно курше на венецуелеца. Добро попадение. Ляво курше също. Сега забележки за Хакобян, който наведе главата си. Десен прав в целта на Арман Хакобян. Ляво курше. Точно беше Ендри Пинто. Дясно курше. Това е може би най-добрият рунд на Ендри Пинто от началото на матча. Рискува Арман Хакобян нормално. Курше. Ляв апъркът в тялото. Минута и 30 остава до финалния гонг. Държи венецуелеца. Много точно дясно, след това ляво круше, ново дясно круше и още едно. Има стил на професионален боксер Арман Хакобян. Бяга Ендри Пинто. Дясно круше, успява да вкара венецуелеца. Много чист удар. Връща ляв апъркът веднага. Още един апъркът от страна на Пинто. Дясно круше, точен беше Ендри Пинто. 45 секунди до финалния гонг. Тук трябва да хвърли всичко Арман Хакобян. Да залага на мощни единични нокаутиращи удари. Или да акцентира на тяга в комбинация. Апъркът в целта. Много мощен апъркът на Ендри Пинто. Няма какво да си кривим душата. Този рунд е за него. Направи по-хубавите неща, но за предишните два, особено за втория, може страшно много да се поспори. Апъркът в целта. Ляво круше на Арман Хакобян. Ляв прав пуска Пинто. И сега ляв апъркът, който засреща Арман Хакобян. Край на този двубой. Трябваше да играе за нокаут Арман Хакобян. Знаеше го отлично. Даде всичко от себе си, но Ендри Пинто, един много по-опитен боксер на международно ниво, ще бъде победител, защото това е ситуацията. Каза нещо Палмиранчев на Арман. Не можахме да го чуваме заради музиката. Доволен е Ендри Пинто. Спечели си третия рунд. Втория беше за Хакобян. Първия много равностоен. Повече удари искаше Палмиранчев. Доволен е все пак Арман. Хубав матч направи. Опита се. Абсолютно съдийско решение. Червения гол. Ендри Пинто. Щастливи са феновете в залата. Нормално, те все пак са сънародници на Ендри Пинто. Но отново Арман Хакобян няма как да бъде щастлив от това, което се случи, защото точките не трябваше да бъдат такива. Втори рунд си беше за него. Първия не виждам как някой може да даде 10 на 8 за такъв рунд. Освен ако не е солидно подкован. Но говорихме си вече за това. Ендри Пинто продължава напред, докато Арман Хакобян може би сега ще опита нови предизвикателства. Хубави неща направи българина. Не случайно и режисьор на предаването ни повтаря тези комбинации. Особено във втори рунд имаше много сполука Арман Хакобян. Да, третия беше категорично за Пинто, но първата част можеше да бъде и за Хакобян.
Жалко от 2